Minecraft синглплеер оцеляване. И само искам да ни забравя, искам да ви кажа, че много се извинявам за поредичката, която не можах да довърша. И нищо. Да, за поръчката, която не можа да довърша. Друго... Да, само искам да кажа, че да, другата поръчка нямаше разнообразие. Нямаше... Само имаше пясък и... И дървет. Да, и нямаше разнообразие. Тук има дървето, обаче малко по... така. Нали? И ние започваме много оцеляване на 1.9. Да. И нека започваме така. Тук ще събере малко дърво. Само искам да кажа, че ако не хареса клипа и да, пишете в коментарите дали искате да продължа клиповете. Значи ще тръгнем. Опа. Сега изключвам звуката и бегаме на път. Аз може къща да не се прави на земята, аз се прави на дупка. И вече там се развивам. Няма никакво подходящо място за къща. Защото има навсякъде, обаче няма. Значи, там седим в крафтинг. Чупим това. И почваме да се правим къща. Отгледаме май. За мая. Време, че къщата ще се направим някъде тук. Да, от тук започваме.
Еми хора, никой не мога да прецени по място за къща, така че това ми се да бъде този клип. Аз ще си разбиса някакво място, ще направя къщата. Да. Да, хора, аз съм Таня БГ, ви бяхте с мен и от мен чао.